Кмет по образование, социални дейности, здравеопазване, младежки политики, най-вече образование, за това ще си говорим сега. Изключително много се радвам да ви представя най-новото събитие от живота на община Бургас. Това е именно националният финал на фестивала за роботика First Legoli. Това е най-голямото в света състезание за роботика, като нашата амбиция, заедно с партньорите ни от Центъра за творческо